Pardon. Около 30 души се събраха днес в Момчилград на протест. Недоволството им е породено от острата задушлива миризма, стелеща се от известно време над града, която според тях идва от завод за преработка на органична тор. Острата миризма и замърсяването на околната среда с фини прахови частици от тази фабрика. Не мога да работим както трябва, защото ние работим много близо тук в града. Просто повръщаме. Направо вътре в гаража, сервис ме, не мога да работиме. Искаме това нещо да се вземат решение, филтри ли, какво ли ще слагат, пречествателни ли станции ще правят. Просто тая миризма искаме да... Да, няма вече, да, това искаме. Друго нищо не искаме. Ние нямаме нищо против, че си правят тяхен бизнес, торови и какво... Въпросът е тая миризма да са по някакъв начин да са... Да изчезне. Миналата година нямаше, обаче тая година през ден, през два постоянно мирише. В кои райони така най-силно се усеща? Той даже и в центъра се усеща. Аз живея тук, квартал Орфе, и там мирише, навсякъде мирише. Съжалявам, че се наложи да го правим това нещо по време на пандемия. Това е най-малкото нещо, което бихме искали да правим, да събираме хора на едно място, но ние нямаме избор. Трябва да се знае, ние нямаме избор. Никой нищо не прави, властите нищо не правят. Казват, миришело, не е било вредно. Това нас не ни устройва. Нека изобщо да не мирише. Това е град. Ние искаме чист въздух. И този въздух е не само за нас. Той за тези полицаи, за нашите деца, за възрастните хора, за всички. Това е наше основно право. Чист въздух. Сред недоволството имаше и служители на общинска администрация, които също настояваха за чист въздух. Протестът бе изразен и с периодично затваряне на пътя в района на стадиона, където хората пресичаха символично пешеходна пътека. Това им действие доведе до струпване на автомобили в двете посоки на пътното платно. Аз поне да се върна. Той няма смисъл да чакаме. А бързате ли? За къде сте тръгнали? В Крумовград сме тръгнали, имаме работа, имаме в 11 часа оговорка. Подкрепяте ли протеста им? Народа, където е народа, аз един от тях съм и винаги съм с тях. Значи ги подкрепяте? Разбира се. Хората са категорични, че ако не се вземат мерки, протестите ще продължат. Такъв има планиран и за 3 ноември. Междувременно от завода за преработка на тор заявиха, че ще излязат със становище по темата. В него ще представят документи и констативни протоколи.